Господин вицепремиер, първата министерска оставка вече е факт. Николай Петров като министър на здравеопазването. Но историята с Николай Петров като че ли започва малко по-рано. По време на служебното правителство и неговото присъствие като директор в ВМА. Този доклад и одита, нареден от вашия предшественик Стефан Янев, бил ли е на вашето бюро? На бюрото ми не е бил, но аз научих за този доклад, когато самия министър Петров го качи в интернет страницата на Министерството на образованието. Тоест, това не е било... На здравеопазване. На здравеопазване, извинявайте. Това не е нещо тайно. Самия той преди повече от 2 месеца го качи на страницата на Министерството на здравеопазването. Тоест, когато... Тоест, нито някой е укривал някакви данни, нито някой е укривал нещо. Самия той го е направил. Когато е създавано правителството, всички са били наясно с изводите на този одит и резултатите от него. Аз лично не съм бил запознат с този доклад, защото в края на краищата, преди да стана министър, няма как да го знам този. Предполагам хората от ГЕРБ. Става въпрос, че не е имало някаква обструкция за това Николай Петров да бъде... Ами след като има становище и на прокуратурата, че няма извършено престъпление или нарушение дори, административно дори за наказание, какви да бъдат... Самия акт на министър Петров беше акт на морален подход. След като има критика към него, той подава оставка. Макар че, пак казвам, самата прокуратура е излязла със становище след одитния доклад, който е пратен на прокуратурата, че няма извършено нарушение. В медиите се завъртя една версия, свързана с един имот на Министерството на отбраната в Боровец, който е превърнат в СПА комплекс. И това е било част от основата на конфликта между Николай Петров като директор на ВМА и бивши служители на армията, които в служебното правителство стават фактори. Говорим за Стефан Янев. Да не забравяме, че и правителството е съставено от президента Румен Радев, който също беше в Едва ли това е причината? Едва ли това е причината? Не знам какви са били мотивите на моя предшественик да поиска такъв доклад да бъде направен. Вероятно е получил някакъв сигнал или вероятно е бил сезиран по някакъв начин. Това не мога да ви кажа. Не съм разговарял с него по този въпрос. Добре. Сега, след като министъра на здравеопазването вече е в оставка, след като бъде гласувана, има ли процедура, по която той отново да стане военен и да се върне като директор на ВМА? Вие сте обявили вече конкурс, ако се налъжа. Значи, първото нещо, което искам да кажа, че... Генерал Петров, тъй като вече подаде оставка като министър, е един достоен лекар. И това го казва цялата гилдия в военна болница. Един достоен лекар, един добър ръководител на военно-медицинска академия. А по отношение за това дали, защото имаше и подобни спекулации, че той ще се върне директор на военно-медицинска академия, няма как да стане, тъй като той се девоенизирал, за да стане министър. Тоест, той не е една действаща служба. Директор на военно-медицинска академия може да стане лице, което отговаря на критериите, един от които е да бъде военен. Т.е. да има военен чин, да е на действаща служба. И тъй като генерал Петров е напуснал службата, няма как да се върне. Той може да работи в болницата, ако желае, но като специалист, като цивилен лекар. Т.е. то не е възможно да се върне отново в армията? Добре, вие имате ли фаворит за директор на ВМА? Ами, точно поради тази причина, за да няма съмнение, че имам някакъв фаворит, няма да скрия, че предложения има най-различни. Отляво, отдясно. И отляво има предложения? Така се казва, отляво, отдясно, отгоре, отдолу. Тук от съседната сграда обаждали ли са? От изток, от запад. Не са се обаждали. Не говоря за Министерски съвет. Аз съм информирал президента, а и министър-председателя, че възнамерявам, още преди повече от месец беше, че възнамерявам да направя един такъв конкурс, за да се видят първо колко човека ще се явят, които отговарят на критериите и който от тях се представи най-добре, той ще бъде моето предложение за началник на военно-медицинска академия. А процедурата да не изясните? Пред комисия ли? А комисия, която ще проведе конкурса. Комисия от Министерство на отбрана. Назначил съм заместник министър да я ръководи, заместник министър Запрянов. Ще има други колеги от Министерство на отбраната. Как се прави комисия? Добре, толкова по здравната тема. Пристигнаха ли документите за двигателите, за миговете? Пристигнаха
в които се твърди, че документите, т.е. двигателите са собственост на фирмата производител, т.е. на РСК МиГ. И това, което трябва да пристигне тези дни, е една част към новите двигатели, без които те няма как да бъдат качени на самолетите. Но това не е въпрос на това, че някой отказва да ги достави, просто забавяне на доставката. Тук има забавяне на самата доставка. Тоест да изясним и за зрителите да разберат. Тези 6 двигателя, които бяха... Значи това е просто 10 двигателя. 10 двигателя, от които 4 са нови и 6 са рециклирани. Тоест стари, ремонтирани. Да. За новите двигатели, това, което трябва да се достави, за да могат да бъдат използвани, е един чип, така да го кажем, една допълнителна част, която трябва да се монтира, за да могат те да бъдат функционално използваеми. А те пропуснали ли са руснаците да не го платят? Не, то не са руснаците, или... това е фирмата доставчик, това е българска фирма. Договорът е сключен ноември месец миналата година с българска фирма, която трябва да проведе разговори, да ги закупи и да ги достави. Всъщност тук е забавянето. От фирмата доставчик. А тези чипове пак трябва да са от руснаците? Да, разбира се, да. Тоест проблема е в българската фирма? Проблема е в българската фирма доставчик. А коя е българската фирма доставчик? Авиостар. Авиостар. Тя е фирма, която е реномирана в доставката на подобни услуги. Най-вече се занимава само с авиационна техника. Но това е договор, който ние сме заварили. Но въпреки, че е подписан от предишен министър, аз съм дължен да спазя условията по договора, така както са подписани. Нямам право да го променям. Не, че не мога, но това не е редно според мен. Трябва да се изпълнят изискванията по договора, така както си е по договор. За да няма съмнение. Бъде ли санкционирана за забавянето? Ще поискаме някаква компенсация. Бъдете сигурни, че няма да пропусна възможността да получим някоя допълнителна екстра заради това забавяне. Тъй като все пак забавянето е факт. То не е фатално за нещо. Но не може да се летят с нови двигатели. Не, така да, но не е фатално, че летат една седмица по-късно. Или, да, всъщност самолетите, на които се лети, още имат някакъв ресурс, който може да бъде ползван. Така че по договор има такава клауза за забавата се дължи обезщетение. Така че ние си го потърсим. Добре, а тези 6 двигателя вече монтирани ли са на самолетите? Не, не са монтирани, тъй като писмото буквално вчера пристигна. А руснаците как го обясниха цялото това забавяне? Или пак някакво... Това пак не е проблем на руснаците, а е проблем на фирмата доставчик. Ама пак ли същата фирма? Разбира се, договор е... Всичко е с Авиостар. Да, договор е с тази фирма. Тоест българската фирма е виновна за липсата на документи, които трябва да... Не, те не е липса. Те трябва да получат оригиналните документи. Докато руснаците дават едни удостоверения, аргументирайки се, че в оригиналните документи на тези двигатели са описани подробности, които, примерно, къде е бил базиран самолет, какви полети и къде ги е изпълнявал. Това малко ли много е специфична информация. Класифицирана информация. Да не кажа чувствителна информация и никой не така не бърза да предостави подобни неща. Това е, казвам го, максимално дипломатично. Добре, Но моето съмнение беше, всъщност искахме да изясним какъв е точният произход на двигателите, защото те могат да са доставени някъде, от някъде, защото МиГ-29 двигатели, самолети имаше по целия свят. Могат да са доставени от някъде, където, примерно, поради климатичните особености на региона или поради експлоатацията, те да са толкова амортизирани, че дори един основен ремонт да не възстанови на 100% тяхната годност. Това искахме да изясним и бяхме длъжни да го изясним. Не заради някакво заяждане с някого. Да. И експертите вече са изяснили, че с тези двигатели няма никакъв проблем вече да бъдат монтирани. Аз казах, че се е получило вчера писмото. Още не е. Сега трябва да изчистим този въпрос. Нека експертите се произнесат. Някакъв срок, в който има ли? Срока в рамките на седмица, според мен, трябва всичко да е ясно. Докато в рамките на няколко дни трябва да се получат и тази допълнителна част към новите двигатели, за да бъдат монтирани. За тях всъщност това е само техническия проблем. Там няма съмнение по отношение на произход на двигателя и така нататък. В военната база граф Игнатиево в течение ли са на тези ажиотажи да не се получи началото, пак нещо? В началото не бяха. В началото е ясно. Сега вече знаят ли, че документите са дошли? Сега се ръководството на базата още преди 10 дена бяха извикани в София и им беше обяснено защо се бави предаването на двигателите.
И когато се запознаха с договора, когато се запознаха и с нашите аргументи, те казаха, абсолютно сте прави, защото да. Никой не може да рискува и не трябва да рискува живота на леците или пък сигурността на гражданите на земята. Тоест не очаквате в рамките на следващата седмица или две седмици, хайде да кажем, рязко влошаване на неразположението в леците, за да има подобен някакъв. Не очаквам. А неочаквано ли за вас беше неразположението на вашия коалиционен партньор в Министерски съвет да гласува тези над 200 милиона за как беше? Всъщност, военни играчки ли беше? Всъщност той ги гласува накрая. Да, т.е. неразположението минава с течение на времето. Еми, това е неразположение временно. И физиологическото неразположение, и политическото неразположение минава. Това са временни неща. Да, да, ма води до някакво главоболие. Не ви ли създава някакво напрежение така? Не, аз съм свикнал на неразположени хора около вас. На подобен тип така шеги и закачки. Mm-hmm. Не го очаквах, разбира се, на това заседание, но както виждате, за този шеговит тон отговорих по шеговит начин. Като благодарих, че за разлика от колегата Симеонов, който е неразположен, министъра на финансите е добре разположен и му благодарих за 100 милиона увеличение на бюджета за отбрана специално в графата за заплатите. Така че, както се казва, в шеги и закачки минават някои заседания на Министерския съвет. Ма приятелски огън така ехти в ушите на нека да го доста хора. Децибелите се повишават, така да кажем. Не трябва да говорим за децибели, защото там темата става опасна. Господин Симеонов е изключително чувствителен по темата за увеличаване на децибелите. Моля. Това няма такова нещо за децибелите. Колко военни играчки ще си купим следващата година? Не мога да ви кажа колко ще си купим, защото не са приключили разговорите по нито един от, темите за модернизацията. Ама послахте си го през ушите това за военните играчки. Пък то е съществено. В смисъл, това не е ли подценяване на необходимостта на армия? Затова казах, че когато един зрял човек говори за военни играчки, аз смятам, че той се шегува. Не може да говори сериозно. Затова аз винаги съм знаел и съм го казвал няколко пъти и то казва го на вас, журналистите, да не се очудвате, господин Симеонов някой път има странно чувство за хумор. Не трябва да се очудвате на това странно чувство за хумор. Той премиера не му беше свикнал. Още не сте му свикнали, аз все пак работя с него трета-четвърта година, аз съм свикнал. Така че не може да говорим за играчки, а става въпрос за въоръжението на българската армия. И лично съм го казвал, още преди да стана министър на отбраната, по-точно много преди да стана министър на отбраната, че когато става въпрос за армия и за сигурност, не трябва да има леви, десни, червени, сини, бембени. Всички трябва да мислим по един и същи начин. А именно, че ние трябва да поддържаме бойната способност на българските въоръжени сили, защото те всъщност гарантират нашата национална и държавна независимост. И задавам един въпрос, винаги съм го задавал като историк. А сега и като министър на отбраната. Коя е тази страна в света, която няма боеспособна армия, която да може да защитава държавата и тази страна без армия да е икономически развита? Отговора, без да се напъваме, е няма такава страна. Няма страна, която да може да развие силна икономика, да гарантира просперитет на своите граждани, ако тя не може да им гарантира сигурност, защото, извинявайте, ама и вие няма да инвестирате и 5 лева в една държава, ако сте чуш инвеститор, в една държава, която не може да гарантира сигурността на вашата инвестиция, не е стабилна държава. Така че въпросът за сигурността и най-вече с армията е един въпрос подценяван, за съжаление, десетилетия. Добре, нека така задам въпроса. Вие сте министър на отбраната в държава, в която дебатите и напрежението между институциите са свързани с покупката на една ескадрила. Гърция, ако се не може, има 200 F-16. Турция има над 200. Мога ли да ви поправя? Половин? Да, половин ескадрила, 8. Половин. Да, точно така, да. Защото за парите, за които говорим в момента, всъщност целият спор е за 8 самолета. Половин ескадрила. Да. Вие убеден ли сте, че всъщност първо ескадрила трябва да се купи, а не нещо друго? Вижте, по принцип... С отбрана, разбира се. Така, значи, ако говорим за отбраната, лично аз смятам, че ние трябва да направим корекции в нашата визия за това какви са заплахите срещу нас. Разсъждавам, връщайки се към фактите през последните повече от 50 години. Аз лично не вярвам в възможността или опасността от конвенционален конфликт. Конфликт, да кажем, между НАТО и Русия, или ако щете България, Турция. Ние сме съюзници. Аз не вярвам в такъв конфликт. Айде да погледнем какви са били конфликти. Разсъждавам на глас пред вашата аудитория. Аз много пъти съм говорил пред нея по тези теми.
те ще ме разберат. Разсъждавам на глас. Последните 50 и няколко години, повече от половин век, какви са конфликтите в света? И започвам да ги изброявам. Виетнам, войната в Виетнам, войната в Афганистан, войната в Югославия, войната в Ирак, войната сега в Сирия, Либия. Това са конфликти, в които не воюват две държави. Една срещу друга. Няма сблъсък на два политически блока, както е Втората световна война или Първата световна война, или както беше опасността НАТО-Варшавски договор. Става въпрос за едни конфликти предимно от вътрешно граждански тип. В смисъл, едни срещу други, било на идеологическа основа или на религиозна основа, се воюва. Тоест, тогава ние трябва да помислим какви способности трябва да развиваме при подобни конфликти. Така. Каква и... бойна техника ни трябва. От друга страна, ако изчислиме пък и потенциалните възможности на заплахите, които са формулирани като такива, ние трябва да помислим какъв тип точно въоръжение е повече необходимо. Тоест да съкратим изложението, много по-важно е... Много по-важно е, примерно, според мен, сухопътни войски, зенитно-ракетни войски, специални сили. Като казвам по-важно е, смятам, че по този начин с едни зенитни ракети ние можем да нанесем много по-големи поражения на един евентуален агресор. И това би го впечатлило и би имало превентивен ефект, отколкото да го впечатлиме с 8 нови самолета. Разбира се, подчертавам, това не означава, че ние не трябва да имаме изтребителна авиация. Ние в момента имаме МиГ-29. А до кога според вас можем да останем с МиГ-29? Ако бъдат ремонтирани, поддържани и модернизирани до едно натовско ниво, те могат да вършат работа до 2030 година. До 2030. А може в последствие допълнително им се удължи ресурса. Но като начало, без проблем, пак подчертавам, ако бъдат ремонтирани и поддържани, могат да носят службата до 2030 година. Това означава ли, че вие ще предложите в крайна сметка? Не, това не означава, че ние не трябва да купиме нови самолети. Защото в крайна краищата... Да се отложи купуването на тези нови самолети. Ами то вече на практика се отложи. С това, че ние връщаме процедурата за нови оферти, на практика се отложи сключването на договора. Смятате ли за възможно... Година и половина, две. Година и половина, две за... Ами докато се напратят новите оферти, докато на тях се отговори, докато се направи класирането, докато се проведат разговорите и се стигне до сключване на договор, година и половина, две. Почти края на мандата, ако стигнем до края на мандата. Но, пак казвам, това, че ние сме длъжни да поддържаме и да ремонтираме миговете, това няма какво да го коментираме. Да. Защото нямаме друг избор. Така е. В същото време, ние не можем да не се модернизираме. Ние трябва да мислим и за нови изтребители. Макар, че казвам, че освен изтребители, имаме и прекрасни самолети Су-25. Точно за тези конфликти, които ви говорих, тези вътрешни конфликти, каквито наблюдаваме последните 52 години на практика и 3, защото това са конфликтите по света, те са вътрешни конфликти, това не са сблъсък между две държави или между групи от държави. Да се надяваме, че в България няма да има вътрешен конфликт, който да се наложи пък и авиация. Това е реална опасност. Напротив, в един вътрешен конфликт, когато ти ще трябва да се разправяш с разни неформални, нелегални въоръжени групи, които водят... Има ли такава опасност за територията на България да има неформални въоръжени групи, които аз само споменах какви са конфликтите. Две-три години преди войната в Югославия някой смяташе ли, че ще има такава война, която ще продължи 10 години на Балканите. Но се случи. Смятате ли, че има предпоставки за подобно нещо в България? Вижте, като имате предвид факторите, които финансират радикалния ислям по света и средствата, с които се разполага, както се казва, ти трябва да си разработил и този вариант на опасност. Радикализация на циганските махали. ВМРО като партия отдавна говори за това. Ами това е факт. Това не го ли виждате? Между другото, ако забележите, подобен процес... Едно е радикализацията на исляма, друго е въоръжение на тези радикални групи в циганските махали. Извинявайте, ви смятате, като отидете в Узбекистан и видите, че обществото е светско, жените ходят с къси поли, пият уиски по заведенията. Да. Ще предположите ли, че... Огромна част от терористите са узбеки. Да, или от страни, в които въобще не можеш да предположиш,
че може да се роди подобно нещо. Някой ги радикализира. Един, двама или 10 души добре организирани могат да създадат големи проблеми. Да, но радикалите узбеки са навън, извън Узбекистан, okay, което е малко по... Имаше два опита при тях в самата държава. Да, и тогава, между другото, предишният президент унищожи тази военна опасност точно с хеликоптери и с бомбардировачи. Нали, ето, връщам примера на вашия аргумент. Нали, да, имаше два такива опита за вътрешни бунтове в долината Фергана в Узбекистан. И проблемите бяха решени. И подозирате, че това може да се случи в България? Някой може да се изкуши да създаде. Ако някой реши да дестабилизира Балканите, Европа... Започне от България или някои от други съседни държави? За радост няма да започна с нас. Но ние виждаме каква е ситуацията в някои други балкански държави. В Босна и Херцеговина ситуацията е доста крехка. Да. И там не се знае, ако не е между другото международния контингент. България също участва в него. Ние бяхме буквално преди една седмица с премиера Борисов в Сараево. Ако не е този международен контингент, един бог знае какво може да се случи там. Да, така че там нещата са такива. Родихме така доста новини за тези 20 минути, в които си говорим вече, но тъй като е финала на разговора, да попитам, притеснява ли ви вие като коалиционен партньор желанието на БСП и за сега намекната подкрепа от Движението за права и свободи за вот на недоверие към кабинета? Вижте, това е работа на опозицията, да иска вотове на недоверие. Даже много се забавих. 6 месеца минах. Явно не могат да се организират. Те отдавна говорят за вот на недоверие, но нещо не могат да се организират. Честно казвам, ако те не правят вотове на недоверие, значи са умряли. А все пак те претендират, че искат да управляват страната. Как да покажат на своите избиратели, че са готови да управляват, ако поне един вот на недоверие не могат да скълъпат и да го направят? Не ме притеснява, разбира се, това е тяхна работа. Постоянно това е тяхно задължение да го правят. Постоянно се иска оставката, предимно на Валери Симеонов. Това ли е слабото звено в Министерски съвет, което винаги ще концентрира атаките на опозицията? Вижте, аз не мога да разбера. Създава ли шум в коалиция? Темите, по които му искат оставката, са крайно несериозни. Първата тема беше, защото се класифицира, т.е. вкара се като част от стратегическата инфраструктура съоръжението по границите. Аз тук съм много обиден. Първият, който е поискал още преди 2 години, оградата по българо-турската граница да бъде вкарана в стратегическата инфраструктура и да бъде охранявана, съм аз. Още преди да променим закона за отбраната и въоръжените сили и да дадем право на войската да охранява граница. Пречите тук не мога да разбера, защо ме пропуснаха. На депутатите, журналисти да снимат филми. Добре, сега. Нищо не пречи, защо не отидат да снимат от турска страна? Въобще някой ще ги допусне ли до границата или да отидат да снимат Гуантанамо? Нали, още има демокрация в щатите. Защо не отидат да снимат американската база в Гуантанамо? Или да снимат... Не случайно Гуантанамо не е в щатите. Добре, да, това просто е американска. Нали. Би следвало да видим демократичните американски власти, ще им разрешат ли да го снимат. Което е много любопитно. Военната база, където се счита, че се нарушават човешките права, е на острова на свободата. Но това е ирония на съдбата. Съвсем различна тема е на острова на свободата. Последен въпрос. Подписахте съвсем наскоро документи с вашия македонски колега, жена между другото. Ние готвим още документи. Военен министър, да. На 23 ноември е съвместното заседание между България и Македония на правителството на България и Македония. Това ли е осъществената мечта, господин Каракачанов, лидера на ВМРО, като министър на отбраната, да заседава в правителство в Югозападна България? Че какво? Заседанието е в Струмица. В Струмица, разбира се, Република Македония, но според така географските понятия от времето, когато Струмица до 20-та година, до 1920-та година всъщност, град Струмица и целият район е част от България. И както виждате, там най-много са хората, които имат и българско гражданство и роднини в България, но това е друга тема. Какво по-нормално от това един лидер на ВМРО да бъде съпричастен или да участва активно в една политика на държавата България за интеграция, обща политика и общо бъдеще между България и Македония. Аз мисля, че това е съвсем естествено и нормално. В края на краищата това е било изконната политическа цел на ВМРО още от далечната 1893 година, когато ВМРО е създадено в Солун. Идеята България и Македония... И мечта на всички българи, които се бориха 1877 за освобождението на България. Абсолютно. И за всички от тези българи, които дигаха Кресненско-Разложкото въстание,
след Берлинския конгрес, онези българи от Горножумайското въстание 1902 година, онези българи от Илинденско-Преображенското въстание, българските войници, ополченци, доброволци, офицери, генерали, които проливаха кръвта си по фронтовете на Балканската, Междусъюзническата и Първата световна война. Така че съвсем логично, аз съм щастлив, ако това се реализира до край. Защото това, че има договор за добросъседство, е една добра основа. Моята амбиция е да го изпълним със съдържание. И всички тези изкуствени пречки, които бяха създавани от външни фактори, защото сега, и сега ще ви кажа, че този договор за добросъседство и приятелство между България и Македония и клаузите, които са записани, означават, че ние ще имаме обща политика на Балканите с Македония, че България ще помага на Македония за нейното интегриране в Европейския съюз и НАТО, което означава, че между България и Македония няма да има граница. И всички онези патриоти от двете страни на границата, които са си мечтали да дойде деня, в който няма да имаме граници помежду си, ще може свободно да пътуваме от Охрид до Варна или обратно. Това е факт. Това предизвика доста сериозно раздразнение в някои столици и имаше опити това нещо да бъде саботирано. Да. Но, щастие, не слава на Бога, новото правителство в Македония гледа абсолютно позитивно на нещата. Ние подписахме две споразумения, едно от които е за сътрудничество между военно-въздушните сили на България и на Македония. Предстои да подпишем още едно споразумение за обучение на македонски войници, механик-водачи в нашите сухопътни войски. Споразумение за обучение във военната ни академия, във военните училища. Ето зад мен е полковник Дрангов. Един много добър пример за точно такъв вид интеграция. Един българин, роден в Скопие, завършил българско военно училище и загинал като военен герой. Добре, благодаря. За следващия разговор оставяме още по-близките отношения на България и Македония. Благодаря. Надявам се така да се получи.